Възпитаници на Русенското училище Любен Каравелов отсветиха днес парка на младежта с рисунки, фотографии и танци по повод 180 годишнината на патрона си. Всъщност в училище текат 180 дни, Каравелови дни. Това е първата част от нашето празнуване. В празника участваха бивши и настоящи възпитаници на училището, както и преподаватели. Идеята на ръководството бе честванията да започнат по нетрадиционен начин и в свободна форма. Ето как ще продължат те. Утре от 18 часа в Канев центъра може да ще се проведе концерт с представления, зумба, модерен балет, театрален кръжок и ще го отпразнуваме рождението му и ще мине добре. В рамките на програмата, посветена на 180 годишнината от рождението на Любен Каравелов, в края на ноември ще се проведе и състезание по правопис и правоговор. Той е под надслов „Език свещен на моите деди“ и в него ще участват първокласниците.